Здравейте, приятели! Започва вторият януарски брой на предаването «Песни за душата» за 2016 година. За днес сме подготвили поредица от хубави песни, които спокойно можем да наречем бисерите на градския жанр. Затова настанете се удобно пред малкият екран и се насладете на всичко, което предстои. А тези песни ще бъдат изпълнени от най-добре представилите се състави на фестивалите и шампионатите от музикални празници Еврофолк. Този брой на песни за душата ще открият с песните си дамите от група Детелини към Народно читалище Съзнание 1907, град Сливница. Ще чуем «Спете, скъпи очи» и «Санта Лучия». Веднага след тях ще се насладите на академичните изпълнения на вокална формация Орфей към Дружество за приятелство с Русия и народите на ОНД, град Пловдив. Очаквайте унгарски танц номер 1 от Брамс и песента за тракийските бежанци с заглавие «Тракио моя, керван понесен, Тракио моя, сълза и песен». В това издание на предаването ще се радваме и на присъствието на групата за стари градски песни Мездрея към Народно читалище Просвета 1925 Мездра. Дамите и господата от Мездра ще ни зарадват с «Влакът на спомена» и «Седемте пияни негри». Накрая приятна среща ще ни предстои и с певиците от вокална група Славей към Народно читалище Дружба 1870, град Харман. Сега започваме с изпълнение на дамска вокална група Детелини от град Сливница, които са златни медалисти и носители на Златен Орфей от петото издание на Националния шампионат по фолклор Еврофолк в град Велико Търново. В крайното класиране на това пето издание на Националния шампионат вокална група Детелини заеха втора позиция – сребърен медал и станаха носители на званието национални вице-шампиони по фолклор за 2015 година. Те получиха и сребърният Орфей. Чуйте тези изпълнители. Непременно ще ги харесате. Скъпи очи,
песен за душата. Убедена съм, че изпълненията на вокална група Детелини от град Сливница са ви харесали, дами и господа. Затова сега аз ви предлагам още едно много приятно музикално изживяване. Знам, че човек не може да се насити на хубавото, особено когато става дума за изкуство. Затова сега ви предлагам да видите и следващите участници, включени в предаването. За мен е чест да ви представя вокална формация Орфей от град Пловдив. Те също са сред отличените състави от журиращият състав на фестивалите и шампионатите на музикални празници Еврофолк. Те са златен медалист и носител на златен Орфей от четвъртото издание на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода, град Хисаря. Вокална формация Орфей. Любовь, да не сильная и безвредная.
Oh,
сърдечни поздрави за вокална формация Орфей и маестро-академик Виолета Ковачева за безупречната работа. А ние продължаваме сега с изпълнение на групата за стари градски песни Мездрея от град Мездра. В своята творческа история съставът записа участие в петото издание на Световния шампионат по фолклор през 2015 година. От този музикален форум дамите и господата от Мездра си тръгнаха с сребърен медал. Сега се насладете на двете песни в изпълнение на галантните дами и господа от Мездра. А после очаквам да ми благодарите. Пътуването с влака и оня буен, дъжд стана вън.
днешното предаване на Песни за душата ще приключи с изявата на вокална група Славей от град Харманли. Те също са носители на златен медал и златен орфей от 12-то издание на Черноморският събор Балкан Фолк. Насладете се сега на вокалното майсторство на дамите от група Славей, а от мен Миглена Хаджипенчева, довиждане до следващата седмица. Слушай песента Подари, аз подсвирих своя танц.